направим ревграф. Това спамва. Ето, тук на това купче. Така, тук пише малко Sport Skype, без точка, това е. Kickstart ви дава ето това. Не ми лаги за това ревю. Така, тук може да си купувате енчанти за бронята. Така, Protection 4 струва 2000. Така, тук е енчанти за Sword. Като аз веднъж пробвах да енчантна Брадва Sharpness 5, но не стана. Става с Smite. Енчанти за кирка, Efficiency, Fortune, Breaking и други. И енчанти за лък. Така, следващия Warp. Warp Color. Да, много добре го написах. И аз не съм го разрешил. Това е за хора с ранг. Ето. Цветен чат могат да използват само ранковете Warp SMS. Ще го покажем него. Това е еки. Цъкнете Shift и 7. Така. Така. И така. Пуска. Цифри. Има. Задраска. Тоест, една чертичка се покаже. Тук си имате Ender Chest. Не може да отваряте. Warp Enchant. Warp Enchant е на спам. Така, тук може да си купите лапис. 30 Ender Chest. Може да си купувате XP, 55 XP са 200. Тоест 55 не е 50. Така, първо ви спамвате тук на това. Така, тук може да си купувате полшанки, като Instant Heal полшанки, Strength полшанки, Speed полшанки, Fire Resistance полшанки, Regeneration полшанки и Invisibility полшанки. Тук пак си има. Сега ще ви разведа. Само някой ден дойде. Тук има някаква си кола. Да, кола. Да. Която може да ги снайпате, така да кажем. Така. Следващия Warp. Тук има и дупка за PvP. Ето, има си лава, такива трапчета. И други. Също в сървъра има и MC. Именно. Следващия Warp е евент. Така. Тук от 8 часа вечерта. Днес ще има мега евент. Май? Не знам. Следващия Warp. XP. Опа. Warp XP. Умерът. Никъде му се пише така. Рафил. На Warpwood фарми също така може да продавате 16 паржоли спечени за 5. 16 паржоли за 10. Това тук е кравешко. Кравешки паржоли, май не знам. Следващия Warp. Така, тук може да правите. Това е Warp за хора с по-слаби компютъри. Момент. Така, това е Warp за хора с по-слаби компютъри. Това дупки ли са? Не. Просто е прозрачно с такова. Warp Info.
тук пише Top Kills. Като мисля, че този BG Ball е хак. Да, хак е. Нокнокбак. Вчера беше. Играхме така. Warp XP, Warp Shop, като селвате айтеми, Warp Food, Warp Jobs, тук пише такива Warp-ове, които са най-основни. Така, първо, това са правилата. Не лъжи хората и не прави трапове. Второ, не продавай купени ACC-та или предмети. ACC-та е премиум аккаунти. Така, в сървър. Без хакове. 4 грифа е позволен. Без да искаш айтеми от админите. Не спамете пресред. Тоест да напишете нещо и веднага пак да напиша. Нямате право да фиксвате чуждите сетове. Равно на без ранг. Нямате право на флай по време на PvP без ранг. Равно на без ранг. Правите. Не сменяйте името на меча с обида или глупост. Аз това веднъж го бях направил. Не рекламирай сървъри. Не обиждайте. Не искайте ранкове от админите. Така. Дървена мотика. Фри. Тук е материала за рез. За да махнете човек от реса, рез псет име Trusted False. Примерно. Рез псет. Примерно. Да кажем. Геймърчо. Trusted False и той вече не е в моя рез. За да пуснете водата Res Set Flow T. Т е за True. Ако искате да изпрете Res Set Flow F. Така. За да пуснете PvP Res Set PvP True. Ако искате да не ви мърда никой в реса, ви Res Set Move F. За да махнете Res Remove, името на реса и Res Confirm. Примерно Res Remove баба и Res Confirm. Така. За да направите Res ви трябва дървена мотика. Първо, цъкнете на квадрат с ляв бутон, после диагонално. Сега ще ви покажа. Направих скриншот без диска. Примерно. Почвате да си правите рез. Тук ви е единия поинт. Тук ви е другия поинт. Така. Рез Select Vert. Пишете. Аз се няма го пиша да направя нещо. Рез Create. Име на рез. Рез Create. Home. За да добавите човек рез Set. Име на рез. Име на човек, Trusted True. Примерно, Res Set Геймърчо. Име на Реса няма нужда да го пишете. Аз съм про и без име на Рес. Така, следващия Warp. И Warp Jobs. Него не съм го гледал също. It's Rusty BG вече и чат хилпа. Това е много добър. Така, Warp Jobs. Jobs join Miner, Jobs join Farmer, Jobs join Builder, Jobs join Hunter, Jobs join Woodcutter. Така. Miner. Взимате пари докато копаете стон, cobblestone руди. Това не коснах. Ще фармам много по-бързо пари. Така. Взимате пари докато взимате ресурси от фермата ви. Примерно sugarcane. Това мога да направя. Билдер. Взимате пари докато строите постройки. Хънтър. Взимате пари докато килвате мобове животни. Взимате пари докато чупите дървета. Следващия Warp е Warp Jump. Аз това не съм го пробвал, защото не знаех, защото съм тъп, нали? Така, Warp Jump. Тук има диспосал за буклуци. Това е кошче. Така, хел, да си хилнете, също ви фидва и статовете. Така, няма награда. Ако някой се страхува, че ще падне в тази лава, не това е. Задам с такова, просто текчер пак ми прави с такова горе-долу да видим. Няма награда, тъй че който иска просто... Това е за забавление, не за награда.